Аз само комунист. Баща ми само комунист. Не, той е само, багажа му сваля, както за ти. Багажа виси надолу. Рискована работа. Всичко свърши благополучно, слава Богу. Какво ми каза като слезе? Не казах му как може да ми изкараш акъла по такъв начин. И той казва, ама господин Маричков, нали ви казах, че няма да се самоубивам. Що се притеснявате? Викам ми, о Боже. Добре, паднала му е захарта, дадаха му нещо, прегледаха го. Сега излиза, ние до сега говорихме с господин Маричков. Здравей, а как се чувстваш първо да ни кажеш? Искам да ви призная, че се чувствам отлично, въпреки че не съм спал от вчера 9 часа сутринта. Най-важното, което искам да кажа е, че... Малко да се дигне шапката, извинявай. Най-важното, което искам да кажа е, че благодаря на хората, които ми помогнаха да сляза. Без тях със сигурност ще да ми е много трудно. Поглеждайки отдолу, не знам как съм го направил сам в началото да стигна догоре. Но за мен това единствено означава и ми подсказва да ви кажа, че когато наистина хората са обединени и когато са много, нещата стават много по-лесно и много дори и весело. През цялото време се забавлявахме. Какво обединение смяташ, че постигаш с постъпката си? Аз подкрепям абсолютно всички протестни действия, които се случват в София от 30 дена насам. Реших, че има нужда и хората извън София също да се включат, независимо дали са за или против правителството, защото тяхното мълчание ме объркваше и ме караше да се чувствам все едно живея в някакъв ненормален свят, в някакъв объркан, все едно те са някакви зомбите. Исках да предизвикам тяхното внимание и да разбера те какво искат от живота. Иначе в този случай, когато те се мълчат, за мен мълчанието е знак на съгласие. Тоест, според мен те подкрепят хората извън София. Хората извън София подкрепят всичко, което се случва в София, т.е. самите протести. Аз искам да се извиня, че някои неща може би звучат несвързано. Кога се качи Николина? Как се качи по-скоро? Как успя да влезеш? И вярно ли е, че стълбата е твоя? Да, стълбата е моя. Аз обичам да си изпипвам проектите абсолютно до детайл и съм си избирал стълбата сам и съм я купил с лични средства и съм я подбрал специално за нужната височина, което автоматично означава, че съм направил минимално проучване, да предвидя какво може да ми трябва, какво ще ми се случи. Да, цялата тази идея да се кача горе е моя идея. Никой друг не е замесен, с изключение на още един човек, който аз ще говоря с него, дали той е съгласен да спомена неговото име. Но помощта на този човек е чисто емоционална, т.е. той беше с мен и аз вярвах, че като има още някой с мен, ще се справя по-добре. Никой не казва да влезеш. Кой те пусна, нали? Никой не казва за претенциите си към правителството на Пламен Орешарски, поне не го изговори. Аз естествено, по възможно... прекрачих закона. Абсолютно сам, без никой да ми помага. Просто прескочих оградата в подходящия момент, изчислих някои неща. Тоест, вие сте идвали тук и предните пъти? Да, значи една такава стъпка, когато човек не иска да се самоубие, когато човек не иска да умре, защото този акт не беше свързан с самоубийство. При тези обстоятелства човек наистина трябва да прецени много неща преди да направи такова нещо. А защо реши точно това да направиш? Просто съм
просто съм грандоман в идеите си и примерно вместо да избера по-ниския комин, аз избрах по-големия. Защото тези крайности, те са за мен, това са предизвикателства, които обожавам, въпреки че са много трудно достижими такива цели, но пък предпочитам да направя нещо такова, отколкото да направя нещо смешно и нещо. Съжалявам, че нямам апартамент с този изглед, защото трябва да ви кажа, че това е сигурно най-готиният изглед, който съм виждал някога на София и не само на София, според мен, по мои скромни изчисления, аз виждам 1/3 от България. Съзнавате ли, че викайки и желайки медийно присъствие, това всичкото се гледа от хора с различни характери, различен опит и може да предизвикате една абсолютно нежелана вълна от хора, които и да дадете лош пример от хора, които за лошия пример, някъде... Да, за това съм абсолютно съгласен, но трябва да ви кажа, че според мен лоши примери има постоянно. Първият пример, който ще ви дам, това е поп-фолк музиката. Никой нищо не казва за това. Един такъв пример едно такова нещо по-скоро би означавало, че човешките възможности и желания нямат граници. И по-скоро нека хората това да запомнят, отколкото самото действие. Да, много е опасно, не го правете. Или поне докато не направите моите мускули на ръцете.